Здравейте! Днес ще се потопим в света на най-непредвидимата зодия – Водолеят. Готови ли сте за истината? Те са визионерите на зодиака, но дали са просто гении или малко странни, нека разберем заедно. Първата и най-силна черта на Водолея е неговата пословична независимост. Те не просто обичат свободата, те дишат чрез нея. Опитайте се да ги ограничите и ще видите колко бързо могат да изчезнат от хоризонта ви. Завинаги. Водолеите са извор на оригинални идеи. Те виждат света по начин, който останалите дори не могат да си представят. Докато вие мислите за утре, Водолеят вече планира как ще изглежда светът след 100 години. Буквално. Те имат огромно сърце и винаги са готови да помогнат на кауза, в която вярват. Те са истински хуманисти. Ако искате да промените света, вземете един Водолей със себе си. Той ще е първият на барикадите. Интелектът им е остър като бръснач. Те обожават сложните разговори и философските дебати. Но внимавайте! Ако не сте подготвени, може бързо да се почувствате изгубени в техния лабиринт от мисли. Признайте си, Водолеи, дотук познах ли? Пишете в коментарите коя от тези черти ви описва най-добре. Но не всичко е цвет и рози. Всеки Водолей си има и своите предизвикателни моменти. Нека ги разгледаме. Инатът на Водолея е легендарен. Веднъж взели решение, няма сила на Земята, която да ги разколебае. Те са фиксиран знак, което означава, че компромис е дума, която често липсва в техния речник. Понякога могат да изглеждат студени или емоционално дистанцирани, сякаш са на друга планета. Не, че не им пука, просто техният ум е заед с решаването на глобални проблеми, докато вие говорите за чувства. Тяхната непредвидимост може да ви подлуди. Никога не знаете какво ще направят в следващия момент. Те обожават да шокират хората само заради самата тръпка от реакцията им. Хаосът е техен приятел. Водолеят е роден бунтар. Ако има правило, те ще намерят начин да го нарушат или поне да го поставят под въпрос. Те не следват тълпата. Те я водят в посока, която никой не е очаквал. Често срещу течението. В приятелството те са лоялни, макар и малко ексцентрични. Винаги ще ви изслушат, но ще ви дадат най-странния съвет. Ако имате Водолей за приятел, животът ви никога няма да бъде скучен. Подгответе се за приключения. В любовта те търсят интелектуален партньор. За тях умът е най-секси частта от човешкото тяло. Дайте им пространство и те ще ви обичат вечно. Опитайте се да ги задушите и... знаете какво следва. В работата те са иноватори. Мразят скучните рутини и бюрокрацията. Трябва им динамика и смисъл. Най-добре се справят в сфери, където могат да използват технологията за доброто на хората. Знаете ли, че Томас Едисон, Опра Уинфри и Кристиано Роналдо са водолеи? Всички те споделят този дух на промяна. Те са доказателство, че няма граници за това, което един водолей може да постигне с визията си. В компания Водолеят е душата на партито, стига темата да е интересна. Обожават да срещат нови хора. За тях всеки човек е нова вселена. Но не забравяйте, те винаги ще имат нужда от време за себе си. Най-добре се разбират с близнаци и везни, другите въздушни знаци, които ценят свободата и интелекта. Заедно те могат да създадат свят, изпълнен с идеи и безкрайни разговори. Идеалната комбинация. Водолеите са сложна смесица от идеализъм, инат и гениалност. Свят без тях би бил сив и предвидим. Така че, ако познавате Водолей, пазете го, а ако вие сте такъв, не спирайте да бъдете себе си. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да споделите с вашия любим Водолей. Благодаря, че бяхте с мен. До следващия път, когато ще разкрием тайните на следващата зодия.